Транспортният кораб за експедиционни операции Карсън Сити от състава на военноморските сили на САЩ костира във Варна пред АДБНТ. Плавателният съд е за първи път в Черно море. Той е в наши води, за да достави оборудване за планирано учение на американската армия. Транспортният кораб Карсън Сити е ферибот създаден за превоз на различни товари, материали и хора. Екипажът на кораба се състои от 26 професионални моряци. Корабът разполага и с зона, в която могат да да бъдат настанени 312 души. След успешното приключване на мисията по доставката на оборудване за учението в Черно море, корабът Карсън Сити отново ще се насочи към Средиземно море, където е обичайната зона за операции на 6-ти американски флот.